Здравейте, това е Hotspot CDTV от Playground. Как се казвате? Гергана. Не, Ница. Румяна. Коя песен си избрахте? Дивно мира и Криска и ти не, Криско и ти не можеш да ме спреш. Криско се дая, добре. Кога ще поздравиш ти с тази песен? Всички мои родни. Ти? Всички мои приятели. Ти? Всички фенове на музиката и на яките изпълнители.